Най-вероятно доста от вас знаят за Hytale, но за тези, които не знаят за Hytale, Hytale е игра направена от най-големия сървър на Minecraft, а именно Hypixel. И то са като цяло тук Hytale е Early Access и е вече по-добра от Minecraft. И ето защо. Защото първата причина е, че Hytale се чувства много по-реалистична отколкото Minecraft. И не, от тук сега не говоря за графиката, защото от тук по принцип графиката на Hytale е по-хубаво от на Minecraft. Сега верно от Minecraft си има Vibrant Visual, но пък обаче Vibrant Visual, примерно ако играеш на Bedrock, ще ти бъгва. И да, и то са като цяло още към реалистично. Hytale е прямо животните в Hytale се държат като истински животни в реалния живот. Ако се приближиш твърде близко до мечка или акула в Hytale, то мечката или акулата ще те нападнат. Докато в Minecraft животните се държат като някакви NPC-та, човек. Ако отидеш до примерно полярна мечка, няма те атакува. Но обаче ако я хитнеш, ще те атакува. Да, сега естествено има едно изключение, затова тук примерно ако полярната мечка си има малко до нея, тогава полярната мечка ще те атакува с агресия, когато се приближиш. Да, но обаче примерно ако се приближиш до вълк, до някакво друго животно, няма да нападне, освен ако ти не го хитнеш. И да, и то още от другото нещо, дето тук се забелязвам, е, че от Hytale Early Access имат към 182 моба. Докато Minecraft са вече на някъде към 15-16 години, имат толкова малко мобове. И до тук вече Hytale имат към някъде 2-3 апдейта, които изглеждат като хубави апдейти. Докато Minecraft, човек, от Minecraft са някакво, добавяме там някакви структури, някакви безсмислени мобове като снифъра, защото хора. Значи като снифъра дойде, човек, то снифър абсолютно нищо не е правил, освен да ми вади някакви растения от праисторическите времена. И с тия праисторически цветя нищо не мога да прави, човек. Освен да ги използвам за декорация. И това е, човек. Нищо друго. Това продължава постоянно с Minecraft. Значи от Minecraft добавят някакви до някъде useless мобове. Сега примерно снифъра е useless моб. Са онези алей и копър голема не са useless мобове, в смисъл, че ли са хубави мобове. Но да, защото ето го проблема на Minecraft. Значи на Minecraft трябва да чакаме една година, за да пуснат няколко малки апдейта. Защото тук дойде ли вече някъде ноември-декември, почват да пускат някакви малки апдейти. Там някакви баласт ченджове, някакви други работи. А от човек от Minecraft нищо не добавят друго. Да, сега верно, идеята на Minecraft, нали, креативност и нали, ако играеш survival, идеята е път до края, а не самият край, но хора. Значи то тук е примерно, ако победите дракона в Minecraft вече за трети път, то вие вече знаете какво да правите в играта и то от Minecraft буквално не добавят никакъв progression апдейт. Примерно не добавят трети бос, който трябва да биеш, не добавят някакви нови неща, които да ти променят прогрешна, защото буквално прогрешна в Minecraft е абсолютно един и същ. То даже няма нужда да експлорваш толкова много в Minecraft. Буквално спълнваш се, взимаш дърва, камък, там въглища, желязо, след това диаманти, правиш си един недър портал, след това намираш фортрес, взимаш блейз родове, ендър перли дали от пиглин или дали от синята гора. След това събираш някакво XP там, дали от недър или от XP ферма, енчантваш набързо диаманта на таброня, правиш си очите накрая, намираш end портал, трепеш дракона и това е. Нищо повече и това само се повтаря в Minecraft. Което е проблема. Защото накрая така Minecraft става скучна. И сега сигурно вие тук се чуете, добре бе, аз след като нямам компютър и след като Hytale не я има в App Store ни пък за мобайл, как па знам толкова много за Hytale? Ето го отговора. Аз гледам в YouTube как други хора играят и говорят за Hytale. И аз какво направих,
като не мога да играя Hytale, а искам да играя Hytale, направих си Minecraft свят, в който Minecraft свят естествено оцелявам. Сега тук ще ви разкажа набързо какво се случи в Minecraft, докато копах в една мина. Аз тук копая с желязо и накрая от нищо чувам, че един крипър гърми зад мене. Крипъра гърми и от нищо гледам, че на това място, дето крипъра е гръмнал, има диаманти. И аз съм това е някакъв супер късмет. Аз сега верно тук изкопал съм малко диамантите, но пък обаче по принцип преди това имаше само едно гръмното блокче. И то там имаше един блок диаманти, аз просто останалите реших да го доставя, за да си направя Fortune 3 диаманти на кирка, за да мога после тези останалите диаманти да ги изкопа с Fortune 3. Защото нали тактиката в Minecraft е да вземеш 5 диаманта, с 3 диаманта да направиш диаманти на кирка, с останалите 2 да си направиш enchanting table, да си направиш кирката на Fortune 3 и да изсваримеш останалите диаманти. Защото така на практика ще имаш повече диаманти. Сега за тези хора, които ще ми кажат, ама то Hytale е нещо като модната Minecraft, ама аз мога да си изтегля модове за Minecraft, така. Първо, от тук говорим за оригиналната Minecraft, без модната Minecraft, без модове или texture пакове за Minecraft. Пък отделно. Има един израз, който аз много добре си измислих. Всеки човек може да има Minecraft, но не всеки човек може да има модове или texture пакове за Minecraft. Сега и за тези, които пак още ще ми кажат, ама то Minecraft нямат пари, ама то Minecraft са малко студио, така. От Hytale са малко студио и вече пуснаха към 2-3 апдейта на Hytale. От Minecraft са Mojang, голямо студио, които пък са били купени от Microsoft, пък Microsoft са мултимилиардни компании, че даже да не кажат трилионери, дето имат сумати пари и сигурно имат сумати време и са много популярни, така че парите на Minecraft надали ще са проблем. Но то от Minecraft им отнема време да правят апдейтите. Хора, апдейтите на Minecraft са буквално една структура, примерно Trap Chamber е една структура, там е един Swamp Skeleton, още някакъв друг моб, там Monzy Breeze и да, и то горе-долу още няколко други блокчета плюс Copper Golem. Пък идейно, ако някой отнема на Minecraft да правят толкова много апдейти, поне да са хубави апдейти и то апдейти, които ще бенефитват трите плеера в Minecraft. А трите плеера в Minecraft са мултиплеер сервер, хардкор плеер и survival плеерите. Хората искат End Update 1.22 и толкова гледай ги от Minecraft, вместо да ми добавят 1.22 End Update или някакъв хубав апдейт, те пак ми правят 1.21.130 апдейт, където ми добавяха нова текстура за бейби мобовете му, човек. Аз сега тия бейби мобове, друго освен да си ми красат за украса, друго не виждам, човек. Ама в стил това, пак не е кой знае в апдейт, човек. И сега вижте какво от тук, хора. Аз Minecraft не я мразя, нито пък съм почнал да я мразя. Тоест аз като цяло тук Minecraft като бях по-малък, доста гледах видеа на Minecraft и като цяло играх и самата Minecraft. И то като цяло Minecraft хубава игра. Но пък обаче просто с тези апдейти на Mojang, то просто по този начин само се развалят играта. Го още другия проблем в Minecraft. Защото примерно в Minecraft като се спауниш, буквално почти нищо не могат да те атакува. Единствените неща, дето са агресивни към тебе, ще са там зомбита, скелети, крипъри и паяци, а те най-често ще се спаунат само ако си в някаква пещера или в някаква мина. Или ако е нощно време, ама дали, ти от тогава вече ще се екипирал с желязо. Докато в Hytale има към 182 моба и още като се спавниш и като експлорнеш за некъде 5-10 минути, ще се намери някакъв моб, където ще те нападне. И още по-якото в Hytale е, че има и мобове, които те атакуват от въздуха, примерно тази огромната оса или пчела, каквото е там, стреля нещо като отрова право към тебе. Което е actually яко, което ако от Minecraft го добавят, сега верно от Minecraft имат фантоми. Тия фантоми се спамват ако си пропуснал 3 нощи в Minecraft и ти фантомите можеш да ги дисейбълнеш чрез settings на Minecraft.
Да, естествено и Hytale не е перфектна, като и Hytale също си има някакви гличове. Те, примерно, в Hytale имаше един глич, където аз това го гледах в YouTube. Имаше един такъв глич, където, примерно, човека влезна във вода и полярна мечка тук го нападна и то полярната мечка не искаше да влиза във водата. Или, примерно, един друг глич, където човека беше в някакво малко тунелче, едно блок, така нещо. За някакво малко такова тунелче се иначе като стрип майнинг. Човека почна да поема демидж. И накрая като човека провери какво го бие, то го биеше някакъв скелет през стената. Така че то са естествено и Hytale си има гличове и бъгове. Но все пак Hytale е Early Access и Hytale все пак се вземат да фиксват някои бъгови гличове. Другата причина от Minecraft да не добавят акули е, нали, то горе-долу същата причина. Защото ако добавят акули, трябва да направят акулите агресивни, докато ако не се лъжа, акулите бяха нещо като застрашен вид, смисъл определени акули. И то сега като цяло тук, ако примерно пак някой човек умрел от акула в Minecraft, то човека ще намрази акулите и ще почне да избива акулите. То по принцип акулите не са специфично агресивни към хората. Примерно акулата ще нападне човек, ако примерно човека я провокира по някакъв начин, дойде твърде близо до акулата или просто ако акулата е твърде гладна. Докато в Hytale има акули, има гризли мечки, а то очудващо за Minecraft, значи в Minecraft няма да добавят акули, няма да добавят гризли мечки или някакви други такива създания, които да те атакуват като животни. Ами от Minecraft имат полярна мечка. Да, от тук логиката на Minecraft не се вижда много. Иначе сега Hytale ще стане ли по-добра от Minecraft? Ами, тук само времето може да покаже.